Хората обикалят пазара, оглеждат цените и преценяват къде е по-изгодно да купят качествена стока, за да си направят зимнина. Въпреки че някои продукти са поскъпнали двойно, русенци не се отказват от приготвянето на домашна храна в буркани за зимата. Не мога да говоря изобщо за миналата година. Миналата бяха 60. Да, 11, 2 лева, са 3, 3,50, 4 лева. Всичко върви нагоре. Много скъпа е за зимнината. Ами... До сега 30 лева само тук, айде. Ама само тук нататък. Питок, горени капачки. Няма как. Бирсен Реджебове е производител от село Голямо Враново. Предлага стоката си на цени, които са с 20-30% над миналогодишните. А има и продукти, при които няма поскъпване. За нас производителите, както за всички останали, всичко е повишено, като хванеш от семената, торове, абсолютно всичко, което оскъпява продукцията и най-вече горивата, защото да си го докарам от село до тук, всеки божи ден пътувам. И това оскъпява продукцията, но не можем да я вдигнем двойно. Оскъпяваме с 50 стотинки, зависи от за какво говорим. Абсолютно всичко е завишено, поне с 50%, а нашата стока не е с 50% нагоре. 20-30% е оскъпяването в сравнение с миналата година. Розовата магия, мога да ви кажа, че миналата година продавах на 4,50, същата магия, а сега е на 4,20, което няма оскъпяване реално, а просто те си предпочитат, нали, всеки различни сортове предпочита за зимнина, но масово, нали, по-евтиното за бурканите. На хората и това им е скъпо, защото са с ниски доходи. За съжаление, инфлацията си расте. Народа се мъчи да оцелява, но зимата е дълга, трябва да се прави. Българина е свикнал да се прави зимна. И да е скъпичко, трябва да си направим някой друг буркан. И това е. Зимата е дълга, трябва да се еде домашна храна, да знаем какво, защото за съжаление всичко, което е по веригите, да не кажа фалшиво, но домашното си е по-вкусно. Наблюденията на търговци и производители са за по-слаб пазар в сравнение с същия период на миналата година.